Здравейте! Днес ще играем Еглър с моя приятел Росен. Соло Еглър. Надявам се ви хареса. Той е слаб, само читва. Аз никога не пускам хакове, само той пуска хакове. Той е слаб. Когато си много скилнат на паркура. Аз от тук на къде трябва да скоча, бе? Не знам. Това въобще не е паркур. Само паркур си е, бе. Много скилнат. Просто не, аз съм ти над главата, бе. И сега от тук на къде? Не знам, това на клипа, на предния клип видях, че Не. Надяваме се да нямаме наблизко Росен. Тук там е, кой е там зеления? Там е сивия. Добре, Росен е далече от нас, така че всичко е наред. да се загнем. Къде е къде? Чакайте, сега си купим две голдеки. Напред. Или иначе има download. Аз забех кита да си сложа, бе. Аз нямам кит за... Аз си купих, бе, и за двата. И за солото, и за тим. Те си Iron и... Да, Търта. само тъпне. Абе, толкова, тия всичките преди мене ръшнаха, бе, бати хакерите, бе. Моите. Кой не? Той вече е ръчник, той. Аз ли, бе? Не е това мой. Ясно. Хуйо. То като набарам на меч, ще видите. Аз забех и годенка да си взям и всичко. Има и всеки ти остана на ми да бе плохо. Аре, падай във войда. Fuck you, little bitch. Купуваме си една кирка. Не може да фарми една спокойно. Такава малко по-шокалитетна. Так. И правим ражби. Сега и ние ще читнем малко така да има. Лекичко, без много. Само по-лека. Само колкото да вземе един, максимум два. И това е. Така, ще останем всеки момент без яйце. Бъдете готови да го изпише. Важното е този също да остане без яйце. Сега. Чай още не са ми го взели. Ето оттича вече. Его. Не, бе, да ми го чупи, бе, моля те, бе. Той ми е чупил чак и моста, буквално. Сериозно ли? Так. Оставете си го този да се мъчи там на дървото. И не, той реши, че може да си позволи да дойде. Ще идваш ли, бе? Аз не. Не ти. Тим? Окей, Тим, ела Тим. Сериозно, точно. От то спадна сам буквално. Падна, беше буквален. Сега искам да забележите колко съм гаден. Капа. Защо? Какво стана, бе? То с мънъшка. Добре. Сега само аз ям яйце, така че
От тези, които бяха около мен, така че мога хода. Айде. Окей, да се. Мога хода да ръчна за малко гол татък. Сега отиваме да си оградим яйцето така по-стабилно. Оранжеви. Опа. Как щях да падна? Чайте, ако взема още един диамант да се направи. Full iron. Така. Купуваме 5 обсидиан. Чайте първо да оградим яйцето, това е най-важно. А? Ко викаш? Я са пак кажи нещо. Ръчна светло синя и голуби. Аха. Ево. Малко много не е мизерен меча, но това се поправя. Ей сега като отидем ето тук. Кво? Някой ръчна ли ви? Ами аз ръчнах светло-зеления и сивия. И на двамата им взех яйцата и животите. Не, в смисъл, сивия май оцеля и избяга на някъде. Няма го, значи умре от някой. Хода имам чувство, че се някой път ще се изръса от тук. Няма да е много приятно. Но... Съдба. Чайте да изсвърлим тази мизерна кирка. Росен е черен, жив още. Това не е хубаво дори да си супер гернат. Не е хубаво да има жив Росен. А? Ръчна викам. Ще ме ръчнеш? Ръчна. Прекъсваш. Чакай малко. Сега ще направя. Окей. Росен ни затвори, дами и господа. Ало. Сега си добре. Да бе, светло-зеления и сивия. Не съм го взел аз. Не, аз съм се яйце как. Аз съм много добър, бе, как сте са без яйце, бе. Аз отидох до мида и си взех 2 стака такова. Голд. А? Да бе, в обсидиан ми е яйцето. Аз не съм full iron, така че мога ме ръщаш. Добре дошъл, добре заварил. Кой знае откъде ще ми направиш гарбацио. Аз лък няма да си взимам тази игра. Тук виждам жълтия, който го пише ме умрял вече, да. Дай му върху ябълките. Така.
обсидиан ли имаш, бе? Викал я не се скака. Аз ще затворя, обаче ще му обещавам. Защо? Ако се скака антиклон, аз се разбрах още на ударя екипа. Къде? Ти ме ланшот, тук се срещат на му. Как съм те ланшотнал, ти му стай на 5 сърца? Да. Ще видиш после като кача клипа, ще видиш, че съм на 5 сърца. Ще видиш на песата, ще видиш как е стане някъде да ви кажа. Мой, ние сме ти. Добре, аз тебе няма ту. Леско! То сма направи. Къде е на жълтия острова? Някой ми направи мъсното яйце, брат. Юде! Само няма да го изстремиш. Его. Юде! Защо, бе? Ама ти до когато играеше на хакерската версия, аз казах ли ти нещо? С хакове. Критикова не съм. Казвам ти, че не съм, бе. Ма, аз критвах ли ти, бе? Само не съм ти критвал. Абе, аз май ръчнах грешния. Това е до мене който, аз толкова. Жълтия е долу лагер. Не бе, аз търся то ки нещо си. Колски нещо си. Как паднах? Ох, добре хора, това беше за днеска. Довиждане.